Здравейте, аз съм Васил Стоянов от BetaTrader. Това е седмичен обзор за случващото се на валутния пазар. Днес сме 29.1.2017 и това е подготовка за следващата седмица. Какво ще се случи и какво може да очакваме. Най-напред искам да поясня, че ни очаква динамична седмица на Форекс пазара. Ще има решения за лихвените нива на три основни централни банки в Япония, Щатите и Великобритания. Също в края на седмицата в петък ще бъде публикуван NFP, доклада за пазар на труда в Съединените американски щати, и той е наричан майката на всички доклади, така че наистина седмицата ще е динамична. Има, разбира се, и по-незначителни, но все пак важни новини, както от Съединените американски щати, така и при останалите валутни двойки, например брутен вътрешен продукт на Канада, потребителско доверие в щатите. Доста са, няма да ги изборявам. Всеки може да ги погледне в Форекс календарите, които може да намери в интернет. Започваме с евро-долар и фундаменталната картина. Това, което се случи миналата седмица, брутният вътрешен продукт за последното 3 месече на 2016 показа, че американската икономика нарасна с най-бавни темпо от 2011 година. Много икономисти бяха казали, че ще имаме 2.1, 2.2 консенсус за следващото покачване. Предишните 3 месеца имахме 3.5. Фактически данни излезнаха 1.9. Това, което може да направим като извод е, че все пак има някакво забавяне на покачването. Основният ръст при брутния вътрешен продукт се поддържа от вътрешното потребление в самата държава. Търговският дефицит е дърпа назад брутния вътрешен продукт, като дефицита нараства. Политиката на американския президент спрямо Мексико несъмнено ще повлияе върху търговските отношения и съответно търговския дефицит. Защото Мексико е третия най-голям вносител за САЩ след Китай и Канада. Също е втория най-голям потребител на американски стоки след Канада. И ако мексиканските стоки бъдат обложени с данък или по някакъв друга причина не бъдат наложени рестрикции върху тях, това ще доведе до така влошаване на търговския баланс и оттам на брутния вътрешен продукт на щатите. Това е един от възможните ефекти. Разбира се, трябва да видим дали това действително ще се случи. Говориме, разбира се, в фундамент и за дългосрочна перспектива. Такава тенденция ще окаже влияние върху мексиканската валута, мексиканското песо. Друго, което трябва да следим е, казахме, че NFP очакването са да има открити 170 000 нови работни места. Моите лични очаквания са, че ще видим по-голям ръст от това и това ще се окаже положително за американския долар, съответно спад при валутната двойка. От заседанието на FOMC трябва да следим изявлението, което ще излезе. По-агресивно настроени членове, които имаме, и по-агресивни изказвания за затягане, по-бързо затягане на паричната политика, повишаване на лихвените нива, пак ще има засилващ ефект върху американския долар, така че трябва да следиме самото изявление, какви промени има с миналия път. В интернет веднага може да намерим източници, които казват какви са разликите. Техническата картина, това е кратък преглед на фундамента. Разбира се, Европейската централна банка от друга страна трябва да погледнем, но за сега не се очакват промени в политиката на Европейската централна банка, затова няма да се спирам на нея. Техническата картина на седмична графика, която разглеждаме в момента на евро-долар, забелязваме, че тук по тази седмица, миналата седмица се формира доджи. То е мъничко доджи, не е голямо доджи, но все пак виждаме нивото на съпротива от 1.0774, което преди това е било подкрепа тук за цената и тук за цената няколко пъти и сега евентуално може да стане съпротива
Също средната линия на Болинджер е съвсем близо и тези нива съвпадат. Най-малък седмичен диапазон за последните около 2 години, малко повече от 2 години имаме при валутната двойка. Това значи, че волатилността намалява и съответно може да очакваме по-големи движения. Лошото в такива варианти, че не може да кажем в коя посока ще са тези движения. Може да има пробив и в едната и в другата посока. Аз по-скоро очаквам дори да има пробив в възходяща посока. Очаквам като цяло поскъпването на американския долар да продължи. Други важни нива, зоната около 1.09, за която говоря от доста време, както и ето този връх, който имахме малко под него. Сега ще видим на какво ниво всъщност, той че не се вижда. Той е на 1.0866, така че няколко нива на съпротива, дори да не се окажа прав и да не започне от тук поскъпване на долара. Следващото важно ниво зоната 1.09. И оттам съответно може да чакаме подновяване. Малко, ако погледнем в по-дългосрочен план, не какво ще се случи следващата седмица, ако случайно и това ниво да бъде пробито, след това трябва да чакаме 1.10, 1.10.30, 1.10.50. Има няколко нива на съпротива. Подкрепа имаме в зоната на 1.06, 1.05. Те се виждат по-добре на малки графики. Сега ще минем на тях. На дневна графика виждаме възходящо движение, колебливо възходящо движение продължава. Нямаме силна и ясна посока и тенденция. Виждате, че рядко имаме пичи свещи като тази и след такава пък следва веднага спад, няма продължение. Дивергенция лека с MACD хистограм, който ни показва, че бичата група почва да губи сила. Въпрос на време е да има обръщане. За сега от японските свещи няма силен модел, който да ни покаже, че ще последва промяна в посоката. Затова допускам, че може да имаме още един тест на това ниво и след това обръщане на посоката надолу. Това е за тази валутна двойка, най-търгуваната валутна двойка в света и най-популярната, разбира се. Продължаваме с японска иена, щатски долар, японска иена. Във вторник ще има подробности за паричната политика на Японската централна банка, но не се очаква да има някаква промяна. Очаква се да останат лихвените нива непроменени, както и изкупуването на облигации при него няма промяна. Пазара на акции продължава да се покачва. Това е положително за тази валутна двойка. Виждаме техническата картина, че на дневна графика се формира двойно дъно. Имаме тук бичо поглъщане, след това светлина в облаците на едно и също ниво. Ако говорим за класически технически анализ, възможно е да се формира двойно дъно, но за целта трябва да изчакаме затваряне над най-високата точка, която е 116 йени за долар. Затваряне над него ще покаже, че тази фигура е валидна и тогава ще трябва да пресметнем какъв е таргета. Какво се прави? Взима се разстоянието от най-високата точка между двете дъна и най-ниското дъно. Виждаме, че това са около 300 пипа. Нанасяме ги в възходяща посока и това ни дава цел от 118,50 някъде, което е това двойния връх, който имаме тук. Един, втори двоен връх, така че на него може да очакваме съпротива при подновяване на възходящо движение. Това не е изненада за никого, разбира се. Дивергенцията с MACD подкрепя това, което виждаме на графиката, също и затварянето над средната линия на Болинджер, но това ниво очаквам да си е съпротива, докато не затвориме над него. Поскъпване на щатския долар ще подкрепи покачването при тази валутна двойка. Интересното е, че големите спекуланти от пазара на валутни фьючерси са закрили къси позиции в японска иена. Къси позиции в японска иена значи, че японската иена в тази валутна двойка е в второстепенна. Така че когато имаме поскъпване
на иената от двойка се движи нисходящо, а големи спекуланти са закрили къси позиции, т.е. позиции, които са държали по този тренд. Тук са ги закрили. Защото когато долар иена се покачва, когато долар иена се покачва, това значи, че иената отслабва. Британски паунд, щатски долар. Дневната графика виждаме, че сме в покачване. Имаме затваряне над горната линия на Болинджер. Предишния връх, изтощаване на силата на бичата група, показана от ето тази свещ, обесен човек, и затварянето над нея след това прави невалидна, така че тренда е възходящ, но пък е изправен пред няколко нива на съпротива. Последния връх, ето този връх и най-важното ниво, последния връх, който имаме за последните 1, 2, 3, вече 4 месеца. Затваряне над него ще ни покаже, че биковете имат достатъчно сила. Още повече, ако може от съпротив да се превърне в подкрепа, ще ни покаже, че тренда може да продължи доста горе, защото следващото много важно ниво, ето тук, зоната около 1.34, 34,6 даже. Разбира се, има и други нива на съпротив, но те не са толкова важни, колкото ето това тук. Минаваме нататък. Не се забелязват промяна в гласата на големите спекуланти при тази валутна двойка. Австралийски, щатски долар ще разгледаме. Миналата седмица имахме едно доджи, след това затваряне над него. Две слаби мечи свещи, големи долни сенки, което ни показва, че биковете все пак се активират, но нямат сила да направят по-високи върхове. Това беше негативна информация за бичата група и виждаме, че започна корекция. Интересно е, че предишното ниво на съпротива, много важно за тази валутна двойка 0.75, се превърна в подкрепа, но за сега и на малки графики не виждам сериозни признаци за края на тази корекция. Така че очаквам, че тази корекция ще продължи дори това ниво да е пробито. Основният тренд остава възходящ, още повече, че големите спекуланти са увеличили покупките, дългите си позиции в австралийски долар с 12,2 хиляди контракта. В същото време част от тях са опитали да хванат това обръщане, мислих го за важно, и имаме много открити къси позиции, но с много по-малък, с наполовина обем за 6,7 хиляди контракта, така че валутните спекуланти от пазара на фьючерси предпочитат възходящо да търгуват. Ако погледнем интересно на седмична графика, виждаме, че сега ще ги преместа малко нивата. Имаме широк рейндж. Ето тук е двойно дъно, потвърдено дъно. Ето така ще направим, да видим горната граница колко ясно отрязана от 0,777. Интересно е, че инфлацията не показа забързване при тази валутна двойка. Негативна беше през миналата седмица, следнаха данни за инфлацията в Австралия. Но все пак Централната банка е по-вероятно да се въздържи от допълнително намаляване на лихвените нива, защото пък имотният пазар е в бум и от Централната банка изказаха, че се притесняват от балон в пазара на имоти. Намаляване на лихвените нива допълнително ще доведе до разширяване на този балон, така че евентуално няма да видим намаляване. По-скоро трябва да следим за засилване на щатския долар, но пък тази валутна двойка най-добре представяща се като цяло срещу щатския долар. Подобна е ситуацията при новозеландския долар. Покачването продължава с съответно по-бавни темпове. Виждаме, че и тук е доста колебливо. Затворихме над предишното ниво на съпротива 0.722, но то се превърна от съпротива в подкрепа. На седмична графика пак се вижда малко не толкова ясно изразено странично движение. Важни нива на седмична графика. Ето това ниво, ето тук е доста важно. 0.74. Евентуално цената може да продължи да го тества след няколко седмици.
Също трябва да се съобразим и тук пак с щатския долар. Ако щатския долар започне да поскъпва, съответно да поднови спада, би трябвало новозеландския долар и той да продължи нисходящо, макар че и за австралийски и за новозеландски не мисля, че ще стане с такива бързи темпове. Де факто ще има валутни двойки, срещу които щатския долар ще поскъпне повече, отколкото срещу австралийски и новозеландски долар. Преминаване към US долар, канадски долар. Тук сме в едно широко движение странично. Ето го. Така ще го покажа. Ето и двете граници. Около 1.30, 1.30-20 е подкрепа. Съпротива имаме на 1.03588. Двете граници на това странично движение. Вижте обаче колко добре реагира валутната двойка на нивата на Фибоначи. Ето тук съм хванал целият спад, който имахме през миналата година. При валутната двойка вижте 20% и 6 Фибоначи няколко пъти подкрепа, съпротива на 38%, съпротива на 50% двата върха. Ако отворя някаква по-малка графика, ще видим, че ето това движение отнесено към това също е с точно на границата на ниво на Фибоначи. Който търгува тази валутна двойка, трябва да вземе това нещо предвид, да се съобрази с нивата на Фибоначи, независимо от времевата рамка. Другото нещо е цената на петрола, която в момента е над $50 за барел, около 52 се движи. Но при позиционирането на големите спекуланти в петролни фьючерси се забелязва доста големи стойности, което показва, че може да има някаква продажба на петрола. По-ниски стойности да имаме следващите седмици. Ако това се случи, това ще е негативно за канадския долар, съответно тази валутна двойка ще продължи възходящо, което пък съвпада и с възможното поскъпване на щатския долар. Ще е интересно евентуален тест на това ниво. Ще е интересно какво ще се случи на това ниво и дали то ще бъде преодоляно, съответно от подкрепа да стане съпротива. Тогава какво ще имаме? Ще имаме бокс. Странично движение и при него се действа както при малко показах при японската иена. Взима се ширината, тя е доста голяма и се нанася в обратна посока да получим таргет, който ще е някъде около тези нива. 1.41, но това е доста дългосрочна перспектива. Сега трябва да видим как цената ще продължи да се държи и дали това покачване и поскъпване на долара ще се осъществи. Искам да разгледаме златото и да приключим, защото доста се проточи анализа. Златото виждаме корекцията, която започна. Двойния връх. Тук имаме, не би го нарекал поглъщане, но ето тук има поглъщане, защото тук свещите са равни за мене. Потвърдено по-ниско затваряне под това ниво. Ако това го погледнем класически технически анализ, пак двоен връх, само че не двойно, както при долар иена. Има 250 пипа нисходящо от 250, което само секунда, около 168, 169, $170 дава цел. Последния спад, който имахме в петък, цената намери дъно на 1180, така че формира се чук, но на по-малки графики, ако минеме, ще забележим, че все още няма ясна подкрепа за това движение, така че трябва да изчакам, видим цената дали ще направи още спад до около 1170 или от тук ще има потвърждение на чука с по-високо затваряне и съответно тази корекция, следващия лек нагоре, следващото вълна, следващото движение нагоре да продължи. Ако погледнем фундаментално, знаем, че златото е обратна връзка има с долар, когато долара поскъпва, златото поевтинява, така че
Ако долара започне да поскъпва, евродолар тръгне надолу, би трябвало и тази валутна двойка да продължи, златото всъщност, да продължи и то нисходящо. Голямата времева рамка, която обичам да гледам от много време, с тази съпротива, ако сега виждаме поглъщането тук от средната линия, може да очакваме и поскъпване на долара, може да очакваме тест на последното дъно тук, което имаме. Аз лично си призная, очаквах, че корекцията ще се задържи на 1187 и след това ще имаме още едно движение нагоре, още един тест на тези нива. Като сериозно ниво разглеждах 50% Фибоначи, което съвпадаше с ето тези нива на съпротива. Така че за търговия при златото трябва да следиме какво се случва с долара. Това беше всичко за мен. Това е моето текущо виждане за цената на всеки отделен инструмент. Следете дневните апдейти, дневните анализи, които правя, за да видим дали ще има някаква промена, защото с всеки ден, който минава, излиза нова информация, не само графиките ми, нови фундаментални данни, които излизат, и това може да доведе до промяна в моето виждане за валутните двойки. Благодаря ви за вниманието, пожелавам ви успешна седмица и успешни сделки.